Ай. Ай, Ела се одиме дома, доста много. Ай, тия деца да се преверят, дека Я ги идат. Идат сите. Ай, не, ало да Десни изглъжна. Трино сега, дека ќе идеме? сега, дели ги деца. Ай, Георгия да ни лилите на едно место. Веќе трябва да се изгулят малко месец. Георгия, те да се работите билейне. Такви работите, видите колко сте се поправили вазима. Ай, кой сака да дойде на нашата люлка да ги излюлиме? Ай, ние ще имаме така люлка. Айде да говорим, некои ни пеят, некои ни се люлят. Айде, вие коя можеш? Коя момичка сака да излюлиме? Вие си гледайте, коя саката? Айде, момички, коя сакате да излюлиме? Ай, мене че ми излюли. Ай, ама ти дай стравено яйче. Да, май. Айде видиме. Ай, вас, ой да излюлиме. Айде. Кой ми се налеле калелеше белеше Здравено яйченце. Айде и на колегата едночко. Айде, айде ги стопкаме. Айде. Моите скъпа. Твоето да не е от камен. Айде. Аз ти кладам сал, да си е какво играят малко. Да се знае от и велик да я. Айде само, майстора ще ни се свири, ние да изиграем едно. Ще заиграваме ли едночко сега? Айде. Това е платено.
ми изпълняваше мене. Щом се роди свирката, авно е да го излюляте сини. Кой ти е детски син? Някой го... Айде да оди, нека дойде. Сини да го излюля? Ама ти му отберете на убава, те му и може си да го излюляте. Айде, може да се излюляте, емки ти цяла песна, невеста убава да му отберете, не са отберете. Он кой ще се отберете? Вие ки му спиете. Айде, седа, вадете, седа. Да не ме любите. Я си ви Честита Великден! Хала да се живи на вас, така че Айде ние да се градим женско! много да се айде! Хала и на Моя да, не може. Ранко, а още малко нека поиграва децата. Айде се одеме. После дойде на това. Абе, млади деца, бе, трябваше да поиграят още. Меморите са наясно. Айде стойче към мен на ядене. Я го пръв дойде, че ще стоям. Майсторой! Христос Воскрес! Вайсте на Воскрес! Честито Великден! Вайсте на Воскрес! Вайсте на Воскрес! На sve село šuku su umirala čoveci, gledaj. Ajde majstor, Hristos Voskres! Вайсте на Воскрес!
Песна да ви свираме. Бегай от водата за момича, бегай в ломите. Бегай от дората. Айде видим. Добро. Айде да запеем тази и да си играем сега.
Ти даме, айде, червени. Майсторе, та кривата свирка да засвирите, за да отбереме най-добър игрорец, така леко тя свирите, да видиме кой ки си скине чорапо. Нема грешка. Кой ќе оскине чорапо, ќе добие нови чорапи. Добро бе. Ај, засвирејте добро свирката, а вие ергени Ajde, ajde. да се собуете сите, кои се свирејте на крај.
кой е си направил. Да, Делче, твоите... Може ово що съм направил. Не си ти, Делче. Сигурно не. Дай много рипаш. Не са и твоите. Айде, Стари Аз много игра. Хайде, видим, Алекса. Много игра я ово. Не са и твоите. Аз той ще нашите. Не са. Аз много играем. Изгледа ясно. Не играй, да. Не са и нашите. А вашите? Не са. Изгледа последния е. Сполави! А, така видяхте. Сполави! Айде! Розовите таков човек не бих искал на... Сполайте стрино! Айде, майсторе, сега свири сега треченицата пък. И ще одеме, край Великден вече. Треченицата? Треченицата, да, Да, ще засвирим, айде. Айде да видим какво свират си. Право, че си го Браво, че го